Сега, ето ги бургера. Достатъчно сочен, но не е да се разпада. Страхотен. Сега преминавам първо към смесването на каймата. Сол, пушен червен пипер, една чайна лъжичка горчица. Ще направя всичко на тиган. За соса слагам 3 кисели краставички, майонеза и кисело мляко, 200 грама кисело мляко. Майонезата ми е 250 грама, ще я сложа цялата. И 2 лъжички чаяни горчица. Нарежа картофките за бургера. Ще опитам да ги нарежа на лентички. Мазнината ми се е загряла. Слагам картофки. Подготвил съм си, бланширал съм си картофките за бургера. Сега правим така. Оформям ги. Кюфтетата за бургера са ми готови. Взимам си яйцето. Бекон, флейка, ама на село това има в магазина, бекон няма. Така наситно ще си режа. Сега си обръщам яйцето. Искам лука просто да умека. Бургерчетата да се запечат малко. Бургера. Другия сос, който направих преди това. Да затопваш, сега ще си допържа картофите. Това е моят бургер.